Здравейте хора, днес ще фармим XP. Аз убих просто е така случайно двама, сега моя приятел ще фарми XP. Той ми изфарми 1000 XP буквално. Не бе, бата, 1000 XP, това няма да стигне и за левел. Изфармих 4 левела. Аз си изфармих 2 левела. Значи 80 От 10 бях левел 10. Не беше 12. 12, да, до 20. Не беше 22. 16! После аз плюс 2. 16 левел. 5. И го убих. Как да пребия човек, който е... 17. И хора, айде не! Ще видите другия епизод. Пишете предизвикателство на какво да играем другия епизод по Fortnite. Оцели го, айде! Айде! 105. Пата, аз това не го помня. Ние въобще май тук не сме никак влизали. Спомняш ли си как фармихме? Бата, къде е готово? Когато бях нубър. Когато бях нуб. Бата. С Аз съм Nintendo. тук силване, но... Тая игра. И скоро ще станем Силвър 2. Бата, 50 клас си, ама знаеш много тъпо инглиш. 4. Ама аз само двойки получавам по инглиш. Това е базик. Да, само тройки, четвърки и двойки. И за четвъртия клас е базик. Да, базикам се, всичко се базикам, аз съм базик. Държ, ти види доп, yes. Ау! Бури, Не! някой му. Не, да, браво, бе! Откъде ме пребиха си от кашалки? Играй. Не, айде! Това беше много близко. Дръзки билай, но... Ой, бака! Някъде оттам, виждам го. Пате, това... Виждам двама. Аз пък един виждам. Не, тия там са бият. Ама то го пребиха. И извинете хора, просто трябваше да си хапна малко супичка и се върнахме. Въпреки супичка за една секунда. Защото сложих на пауза, бе. Бата, това снайпер или помпа? Покажи го. Просто ти при него и го преби. Покажи това. Вижте, бате, бака, вижте. Не, ти трябваше май миналото да покажеш. Миналото беше помпа. Не, миналото беше на помпа, ама беше... Някакво скапано пистолетче ти дадоха. Да, скапано. Вижте, брат. Вижте колко скапано пистолетче. Ама аз побех всякакъв... Не, само на и това пистолетче. Не, само на и това. Срей. Бата, защо се сре? Защо го каза, бе? Ами, няма да крием тайни от хората. Да. Особено такива малки. Брат, не! Те искаш да се завръ и тука.
Дай да се сменим. Дай да се сменим. Айде ти Няма. дръж камерата. Не искам да държа камера. Ма виж как аз ги пребивам случайно. Бате, как иска? Ти преби само двама. Ма случайно ги пребих. Ами, аз мога да ти кажа, че... Ами да, ти ги преби случайно, ама аз пребих 30 човека. Не е случайно. Ами да. Еми хора, ще трябва да приключваме. Пишете други идеи за втори епизод. Какво да играем, кой мапи. Айде, чао хора!